нова фрейса. Това са уроди. Ето сега слизаме от трещето. EFC неизбежно с нас. Ами, бъдете велики. Село Герман. Това е даскалото отпред. Сега слизаме по стълбите, за да видите новата площадка на момчетата от Герман. Всичките на анаболи. Инжекционни момчета. Injection.com. Ето го, виждате го на вашите екрани. Така, човека с бинта. А този човек няма дори нужда от представяне. Обръснал като куче. Вакарел.com. Изверг. Ето Петър Канев открива събирането. Ай давай, Жълстив. Едвам. Доста жълстив. Малки тигър. Отдалече си личи, че е на зверския набол. Нови острови. Според мен тя е нови острови. Нали? Петър Канев почна с предците. Те са много долни, да. Хейтна си стабилно лостовете, да. Вече си кой, човек. Абе, чак толкова. Доста жълстил. Ого, изверг. Да. Заспа. Ето, изверг. О, той заспа. Кое жала главата, той изверг. Му много ме дразни живота. Брат, ти се справя. Така, сега на вашите екрани ще видите, че стрит фитнеса няма значение кой го практикува. Има само значение мотивация и настроеност. Браво, бе! Как стига, бе? Още! Браво! Долно беше, ама се записа, момиче. Най-големия. Ето го, бе. Най-новият член на EFC. Изверг. Момчетата са на линия. Вакарел.com, Injection.com, Tъчева.com, Hate.com, за най-изчистено нещо. Зверско ритане е нищо общо с реалността. Много зле. Ще може. Напред ли, бе? Дело, виж си имаш... Абе, Дело, защо си такъв шприцован, анаболен, мръсен изверг? Абе, ти за какво въобще само излагаш хората тук? Адски долен! И аз слизам една от лоста. Елсвит! Адски долен! Вакарел.com. Кръченца. Абе, това момче не се спря, бе. от публиката. Много здрав. Абе, момче, ти имаш ли слабини, бе? Това се уреди за мен. Направихме го жена, брат. Давай са, давай едно. Браво, бе. Браво! Малки от малък знае как да пия на боли. Браво. Какво става, изверг? Как сте? Супер. Малко си бях прибрал от Лондон и затова сега вече... А сега обаче не знаеш, че се качваш на лост. Да, разбира, ще направя едно разпятие специално, защото... Добре, искам да направиш нещо, защото... Кралската проба е мускулна трезва. Така става. Виж какво става. Кръченца! Обратен елсвит в Dragon Flag с кръченца. Това и аз го мога. Кое можеш, бе? Точно това не знам. Кой е брата на инжекциона? Обръснал като куче ли? Да, между другото. Той прилича на тебе. Дай. Натесен хват между другото е доста тегъл. Ето, нищо не става от тебе. Чудесен елсвит, между другото. Чай да си навия каша. Сатак.com. Бате, тия май ме лъжат, бе. За какво те лъжат? Абе, как ще тренира от този ден, бе? Поне от вчера ви, че се набира на една ръка. Да. Не, според мен от днеска го е пробвал и го направил вече. Да, днеска го опита за Абе, ти откъде знаеш, че тук се набираме, бе? Как ги откриваме? Това му се получи, да. Зимо, как ги откриваме? Ако ми направиш и преден хоризонтал... Ами там чрез групата... Той е долен, той не иска да прави преден хоризонтал. С него ония ден, после той ми показа как се набирам и сега правя набиране на арка. Чакай, това е най-големия анабол в живота ми, който съм виждал. Аз ще го кажа. Нето... Аре, качай, бе! Ти тъп ли си, бе? Много долен то. Да. То било заради лоста. Качай с клипси, бате.
Качвай. Това е Виктор Кръстев. Опит за долна задна везна. Дай, снимам те! Охо, още малко е! Дръж краченца! Васил Андреев се разпъна на разпятието. Ево най-големия извък. От тебе не си места. Дори не знае, че я снимаме, но важното е, че се записа. Тя е извък. Да. На Волче. О, ето е другата фенка с цветче в главата. Адски дом. Охо, ето я. Здрасти! Най-големия извък. Георги, искаш ли да повторя дипломатичното помахване от глава ми? Да, искам да го повториш. Слънце на нисък лост и боя по ръцете. Ще изкопаме площадката. Браво, бе! Браво, бе! Багер! Задно въртене на слънце в жаба. С обелване на боя и по обувките и навсекъде. Вижте как копат, бе. Аз за какво съм го си фал този песък тук, бе? О, вакарел.com. Дори не ми се коментира. Оу! Мега хват със сменяне при силовото. Аре, че си обръснал и без това. Аре, снимай кой до сега снимаше. Ети. Еми аз. Така, прехвърля на камерата от injeciol.com на ludicomentator.com. А това е вакарел.com. И много сайтове. А това са фитили, които се слагат на крака. Тук вече беше много тежко. Добре ли си, бе, брат? Добре ли си, бе? Това са фитилите на вакарел.com, които са скъсани като куче. Така, сега в момента стават само за въжев, по което може да се катееш. За нищо. Бъдете велики. Така. Брадясно като куче и също така обръсно като куче. И сега набиране на ръка. Изверк. Я завърти малко макарата. Попа на болик. Нищо. Ти какво искаш да прави, като той нищо не може? Я. Това пък взех, че се качи. Още че се качва с лекота. Малко дразнещо си го това. Точно за... заслужава да го намразят. За това, че ги прави толкова хубаво тези упражнения. С краката не иска прикривам. Внимавай, бе. Това не е, че на тези лостове... По-добре не прави, че верно да не падне на сърчески. Имаме красно. Стефан Груев ли е това, бе? Абе, я прави някакви генералски залки, бе. Ей, Стефан Груев. Няма значение. Те може да се скъсат, да. Браво, нищо не направи, брат. Абе, бате. Абе. Що го жалък, бе. Мале. Извек.